Завършваме с една обява за работа. Търси се готвач за българската база на Антарктида. Перфектният кандидат ще трябва да работи в екстремни атмосферни условия, да готви с ограничен брой продукти, да изхранва поне 10 до 25 души. А какво е да готвиш на края на света, това разказва Живко Константинов. Да работиш на Южния полюс не е лесно. Ресурсите са ограничени. Каквото си занесеш, това ще ядеш. Там магазини няма, нито ресторанти. Не е като в населеното място, където можеш да отидеш в ресторант. Ако не ти харесва този, ще отидеш другаде. Там ядеш това, което ти изготви готвача. Със задачата да намери най-добрия се е заел шеф Николов. Поред майка ми, която е била 4 пъти на Антарктида, по-подходящия човек ще бъде жена. Всеки един професионален готвач, който иска да отиде, надявайки се, че е страшна авантюра, гледайки вече покойния Антони Бурдей, нали, че пътува дори и той беше на Антарктида, те не отиват да готвят гурме храна там. Тоест, от тях се очаква вкусна шкембечорба с много чесън, а не някоя засукана манджа. Никаква загуба на продукти, никакви експерименти. Сега ще пробвам да направя пияна от чесън с въздух от магданоз и шовската салата за Коледа. Няма такова нещо. Студът изисква стомахът ти да е пълен. Каквото и да се сготви, без хляб на масата не се сяда. Там той се прави с най-чистата вода на планетата, от ледниците на хиляди години, втасва на най-чистия въздух. Мисля, че е готов. Газовата печка трудно може да се регулира, но като го боцнах с шишчето, беше добре. Най-важното на една трапеза е антарктическия хляб с истинска ледникова вода. Да. Идеално е. Такъв вкус, такъв мирис. Жалко, че не мога да усетя. С ледникова вода на милиони години. Хладилник тук няма. Все пак е най-студеното място на планетата. Готви се в тясна кухня на стара печка. Проблемите, които ще възникнат е, о, пак ли яйца, о, пак ли свинско, о, няма ли нещо друго. Тоест, да е с железни нерви и да знае, че 4 месеца няма как да избяга от кухнята. Да работиш в Антарктида е привилегия. Всичко за конкурса можете да намерите на страницата на Българския антарктически институт във Фейсбук. За новините на Нова, Живко Константинов.